Здравейте, уважаеми сънародници! Едно интервю взриви ефира, макар че какъв ефир всъщност, по-скоро взриви интернет, тъй като това интервю не беше излъчено по телевизията, защото човека, който взе това интервю, е низвергнат от телевизиите в страната, която би трябвало да бъде меката на свободното слово, уж Съединените американски щати. Става въпрос за американския журналист Такър Карлсън, който направи нещо, което последните две години никой западен журналист не беше правил. Взе интервю от Владимир Путин. Само анонсът за това, че той ще взема интервю от Владимир Путин, беше гледан десетки милиони пъти, а пък самото интервю, честно казано, много трудно да се прецени, защото то веднага беше свалено, откраднато, с 1100 видове различни субтитри на различни езици, направено в резултат, на което го гледаха. Сега никой не може да каже колко точно. Хайде, ако кажа стотици милиони, няма да преувелича. И въпросът големият е в това двучасовото интервю, какво основно може да се каже, че се е случило и какво всъщност беше толкова интересно. Ами всичко беше интересно. Наистина всичко беше интересно, най-малкото защото беше интересно да се чуе Путин в една среда, в която той не е попадал от наистина поне две години, да не кажа и повече. Среда, която му позволява спокойно да се изкаже. Имаше много коментари по адрес на това, че видите ли, Путин в един момент говорил 10 минути без да го прекъсва Такър Карлсън. Ами нали това е идеята в крайна сметка? Журналистът ти зададе въпроси да отговориш, а не да го прекъснеш след това, защото ти не задаваш въпрос, за да го чуеш, ти задаваш го, за да го чуят хората, които искат да го чуят. Журналистът е просто водещ. Той не е участник, а е водещ. И точно поради тази причина разговорът на Карлсън с Путин наистина може да се каже, че ще е едно от така изключително знаменателните събития в световната журналистика. И като казах в световната журналистика, това, което правим заедно с вас в този канал е нещо подобно. Тъй като, както знаете, върху Възраждане е много сериозна медийна преса, нас не ни канят никъде, макар че в интерес на истината забелязан, като стане някакъв скандал покрай Възраждане, който се опитва да ни намесят и веднага започват да валят новини. Тоест, започват да валят новини за скандала и след това започват да валят и покани към нас да коментираме скандала. Ако аз издам книга, ако аз напиша някакъв научен труд, ако аз, което съм правил, ако направя, примерно, нов филм, който пак съм правил, документален, исторически, това няма да се отрази никъде. Ако напиша учебник, което също съм правил, пак няма да се отрази. Но виж, ако стане някакъв сочен или мръсен скандал около Възраждане, който ще бъде провокиран винаги отвън, тогава вече, разбира се, ще бъде абсолютно всичко много добре отразено. За да избягаме от тази изкуствено привнесена в нашите среди скандалност и за да избягаме от медийната цензура, сме тук в YouTube. Макар че тук, знаете, има така наречените сенчести забрани или шабл-банове на английски. Има какви ли не други възможности за скрита цензура, но въпреки всичко тази среда все пак дава възможност да говориш свободно, а който иска да те чуе, ще те намери, ще те чуе. Така че абонирайте се за канала ми, не просто се абонирайте, уважаеми сънародници, призовете и други хора да се абонират. Защото тук е единственото място, където можем да говорим спокойно, включително и знаете, аз отговарям много често на вашите въпроси, правя специални видеа в тази посока. Но, като казах въпроси, нека да видим какво казва в началото Путин, когато го питат за Илон Мъск. So when does the AI empire start, do you think? You're asking increasingly more complicated questions. To answer them, you need to be an expert in big numbers, big data and AI. Mankind is currently facing many threats. Due to the genetic researches, it is now possible to create a superhuman, a specialized human being, a genetically engineered athlete, scientist, military man. There are reports that Elon Musk has already had a chip implanted in the human brain in the USA. What do you think of that? Well, I think there's no stopping Elon Musk. He will do as he sees fit. Nevertheless, you need to find some common ground with him. Search for ways to persuade him. I think he's a smart person. I truly believe he is. So you need to reach an agreement with him because this process needs to be formalized and subjected to certain rules. В связи с развитием вот этих... Илон Мъск е неспираем, ако трябва да го преведа точно на български. Тоест невъзможно за спиране.
Това едва ли е нещо, което изненадва който да било. Този човек, крайна сметка, успя да направи сам своя собствена космическа програма. Никъде не го забравяме. Изстреля се колата в космоса и мечтая за заселване на Марс. Сега, няма да коментираме другите неща, които се случват около него. С идеите му за вкарване на чипове в мозъци на човешките същества, с превръщането на хората в един вид киборги и какво ли още не. Безспорно е, че има спорни неща. Безспорно е, че има спорни неща около Мъск. Но също така е безспорно, че този човек е един много сериозен визионер, който последните години направи неща, които мислеха, че не са възможни за случване или в най-добрия случай могат да ги осъществят само единствено големи световни държави с огромни бюджети. Не, че бюджета на Мъск е за пренебрегване. Според мен той е достатъчно голям, колкото може би на една част от държавите в... Една част може би от държавите в по-бедната част на света, но в случая това е без значение. Може да имаш много пари да не ги харчиш за нещо полезно. Очевидно Мъск е човек, който пише история. За добро или за лошо? Времето ще покаже, разбира се, защото оценките понякога биват полярни, но такива са хората като него. Да продължим нататък с интервюто. One of our senior United States senators from the state of New York, Chuck Schumer, said yesterday, I believe, that we have to continue to fund the Ukrainian effort or U.S. soldiers, citizens could wind up fighting there. How do you assess that? This is a provocation, and a cheap provocation at that. I do not understand why American soldiers should fight in Ukraine. There are mercenaries from the United States there. The bigger number of mercenaries comes from Poland, with mercenaries from the United States in second place, and mercenaries from Georgia in third place. Well, if somebody has the desire to send regular troops, that would certainly bring humanity to the brink of very serious global conflict. This is obvious. Do the United States need this? What for? Thousands of miles away from your national territory. Don't you have anything better to do? You have issues on the border, issues with migration, issues with the national debt, more than $33 trillion. You have nothing better to do, so you should fight in Ukraine? Wouldn't it be better to negotiate with Russia? Make an agreement, already understanding the situation that is developing today, realizing that Russia will fight for its interests to the end. Путин говори за това, че един такъв конфликт може да прерасне в Трета световна война, ако американците изпратят редовни военни части, но същевременно използва случая, за да припомня американците, че те имат много сериозни проблеми, включително и с техния огромен национален дълг. Аз съм сигурен, че една голяма част от американците халфабер си нямат, че имат дълг. Ама определено съм 100% убеден в това, защото, както знаем, тази държава е наистина изтъкана от противоречия. Тя е най-богатата и същевременно най-задлъжняната държава, а една голяма част от хората там пък са лично физически задлъжняни на хора, които на финансови институции, които изсмукват техния финансов ресурс. Определено това, което казва обаче Путин, не е за подценяване и ние сме го казвали много пъти. Да, има опасност от Трета световна война и това, че го казва руският президент, не кой да е друг, а руският президент, президентът на една от петте велики сили в света, никак не е за подценяване. Американците в момента, или хайде да не казвам американците, правителството на Байден от Демократическата партия определено ходи по ръба на бръснач и си играе с огъня. Огън, от който може да изгори цялата планета и цялото човечество обаче. И това не бива да се забравя и в никакъв случай не трябва да спираме да го припомням. To what's happening in Ukraine. Right. And we made it. We prepared a huge document in Istanbul that was initialed by the head of the Ukrainian delegation. He affixed his signature to some of the provisions, not to all of it. He put his signature and then he himself said, we were ready to sign it and the war would have been over long ago, 18 months ago. However, Prime Minister Johnson came, talked us out of it, and we missed that chance. Well, you missed it, you made a mistake. Let them get back to that, that is all. За пореден път Путин казва всъщност кой продължава войната в Украина, англичаните.
Те в момента го играят, така да се каже, кучетата на войната на Съединените американски щати. Най-вече Джонсън, който преди 2 години е изиграл наистина една много ключова роля за това да не се подпише мирно споразумение. Какво ни казва всъщност Европа на нас? Не е ли малко странно? Ние ще постигнем мир чрез война. Знаете ли кога беше последния път, когато нещо подобно се казваше? По време на Първата световна война, аз като историк мога да ви го кажа, това често се е споменавало тогава. Имаме нужда от победа, за да имаме мир. Да, ама и другите имат нужда от победа, за да имат мир. И точно тогава се получава ситуация, в която и едните и другите се борят за победа, и войната продължава. Една такава война, която сама по себе си представлява гражданска война, по същество е гражданска война, няма как да бъде спечелена по конвенционалния начин, както си го представят от Западна Европа. Очевидно е, че войната се превръща в братоубийствена и изтребителна война. Война, която Русия в крайна сметка ще спечели, каквато и да е цената, която да плати, а Украина ще загуби, колкото усилия да положи. Това е факт. И този факт е толкова очеизваден, че няма човек на земното кълбо, който да не го вижда. Освен, разбира се, тези, които са толкова тежко повлияни от пропагандата и тези, които се самозаблуждават, най-уверените евроатлантици, адептите на евроатлантическата вяра, които страшно много искат да приемат желанието за действително. Само, че това не е така. Истината е, че такива хора като Бори Джонсон са извършили огромно престъпление срещу човечеството, защото на неговата съвест и въобще на съвестта на английското правителство тогава и до сега продължава да лежат стотици хиляди пропиляни човешки животи в Украина. Защото истината е, че те също се замесиха в конфликта и продължават да са замесени все по-активно и по-активно, изпращайки вече на практика свои редовни военни части. Разбира се, не е с договор там, не от името на, нали, английската държава. Но така или иначе, какво значение има, като са там. Единственото нещо, което е останало вече официално да ги изпратят, но тогава ще се върнем в следващия момент. Предишния момент по-скоро. Тогава вече говорим за Трета световна война. Who blew up Nord Stream? You for sure. I was busy that day. Nate, do you have... I did not blow up Nord Stream. Thank you, though. У вас лично, может быть, есть алиби, у вас лично. You personally may have an alibi, but the CIA has no such alibi. Did you have evidence that NATO or the CIA did it? You know, I won't get into details, but people always say in such cases, look for someone who is interested. But in this case, we should not only look for someone who is interested, but also for someone who has capabilities. Because there may be many people interested, but not all of them are capable of sinking to the bottom of the Baltic Sea and carrying out this explosion. These two components should be connected. Who is interested and who is capable of doing it? Така, разбрахме, че Тъкър Карсън не е взривил Северен поток, защото има алиби. Обаче ЦРУ няма алиби. Какво ни каза американският журналист, всъщност от неговия въпрос, какво чухме от страна на руския президент? Ами чухме, че ЦРУ е посегнало на критична инфраструктура на Руската федерация и на Федерална република Германия. Защото нека да не забравяме, че Северен поток е част собственост на Русия, част собственост на Германия. Истината е, че когато американците решат да водят война, те нямат нито съюзници, нито врагове. Те имат една единствена цел да унищожат всичко и всеки. И след това вече другите да ги обслужват. Дори и съюзниците. И точно поради тази причина това, което казва Путин, макар и така усмихвайки се, повече от ясно и показателно. Защо може би според вас изглежда толкова развеселен или по-скоро толкова неангажиран? Защото той много добре знае, че една такава авария в потока може да бъде оправена в рамките на един месец. Крайна сметка, руснаците се го построиха Северен поток. И няма да им е проблем да го възстановят. Проблемът обаче е, че загубите са за Германия. Руснаците една голяма част от своите газови залежи в момента ги изнасят на изток и увеличават постепенно, увеличават износа си. Те ще си възстановят абсолютно всичко и може би до голяма степен вече са го възстановили. Но германците могат да купуват, разбира се, от Норвегия по-скъп газ и от Съединените американски щати тройно и четворно по-скъп, което доведе германската икономика на ръба на рецесията и което всъщност причини огромен икономически трус в самата Федерална република Германия. Уважаеми сърновници, това, което виждаме в момента е един исторически документ пред нас. Разказан документ, нещо като аудиокнига. Виждаме как говори руският президент. И виждаме, че му се задават неудобни въпроси, включително нещо, което трудно можем да си представим, че би се случило примерно с Байден, който между другото една голяма част от българите нещо наричат Байдърт. Та същия този Байдърт, мисля, че би издържал 2 часа
разговор с Такър Карлсън. Разбира се, ако през това време има почивки, за да си поспи, за да си отпочине, за да му кажат всъщност какво точно се случва, да му припомнят с кого говори, да му припомнят той самия кой е. Истината е, че този разговор е много изключително интересен и ако не сте го гледали, гледайте го. А междувременно пак ви напомням, абонирайте се за моя канал. Абонирайте се, защото това е начинът ние с вас да поддържаме постоянна връзка. Доколкото, разбира се, времето ми позволява, но се опитвам все пак, тъй като тук поне няма кой да ме прекъсне и тук няма човек, който да направи така, че примерно да призвика скандал в ефир, само и само за да покаже как ние от Възраждане сме безкрайно крайни. Това тук няма да се случи. Разбира се, нека да не забравяме, че така наречения Shadow Ban стои на хоризонта, обаче от тази зависи да го преодолеем. Колкото повече души се абонирате за канала и колкото повече призовете да се абонират, толкова по-малка ще е тежестта на този така наречен Shadow Ban.